Здравейте, аз съм Галя и днес искам да ви разкажа за този фаленопсис, който в момента ми цъфти. Изключително впечатляващо растение, с много цветоноси, много голямо. Ето виждате за какво става дума. Ето цветчетата така. За съжаление е малко мрачно и светлината не е много добра. Децата ми от другата стая викат, кашлят, кихат, но това е положението. Няма да имам друга възможност да го снимам, така че сега ще е. Името на този фаленопсис е Venosa chestnut по Makassar freckles, което означава, че е хибрид с двама родители. Единият родител е Venosa, другият родител е Макасар. Можете да се ориентирате по името, дали цветето ви, дали орхидеята ви е чист вид или е хибрид, по това дали името е написано с главна буква или с малка буква. Имената на видовете се пишат с малка буква, това е латинското им наименование и прието те да се пишат с малка буква. Така че тук, както виждаме, Phalaenopsis venosa е чист природен вид. Е чист вид, по принцип фаленопсис, докато Макасар е име на хибрид, т.е. това е нещо, което е кръстосано вече от човека и след това на хибрида е дадено име. Като всъщност Phalaenopsis Макасар е кръстоска между Phalaenopsis ambuinensis и Phalaenopsis marae, като в момента, по стечение на обстоятелствата, имам цъфнал Phalaenopsis ambuinensis, ето го и него, макар и малко по-специфична разновидност, не е класическия тип, но все пак е вид Phalaenopsis, не е хибрид, Phalaenopsis ambuinensis. Е това. Но да се върнем към ето този приятел тук, който е вау! Значи, какво да ви кажа конкретно за моето растение? При мен е от март миналата година. Закупено е от немската орхидея Локе. Страхотни растения имат. Закупено е във вида почти в който го виждате, т.е. не е пресаждано, дойде си в ето тази доста сериозна голяма кошница. Като беше с няколко цветоноса, имаше останало едно-две цветчета, т.е. дошъл е с цвят. След това прецъфтя, след това януари месец тази година ми цъфтя почти толкова обилно, колкото в момента. Отново беше изключително впечатляващ цъфтежа. И сега реално това ми е втория домашен цъфтеж на това растение. Какво да ви кажа? Има лек тревист аромат, което може да се каже, че е чудесно, предвид това, че родителят Веноса всъщност има един доста неприятен аромат на опушено, на все едно има изгорял контакт от този тип. Доста така не е много добра миризмата, доколкото знам, но този приятел тук има много лека, приятна, тревиста миризма. Друго, което, доколкото разбрах, е характерно за веносата и този хибрид е наследил от родителя Веноса. Това са листата. Значи, доколкото разбрах, веносата има кожести, лъскави листа, които стоят така доста лъскави по принцип, без значение дали са чисти или не. Като може да се каже, че това растение е по подобен начин, въпреки че е имало малко проблеми се вижда. Тук леко съм го била задрала и така нататък, но като цяло, като непочиствано растение, листата са в доста добър вид. Какво мога да кажа? За разлика от другите нови фаленопсиси, които са обикновено кръстоска с виолацея, с белина и така нататък, тук не говорим за къси цветоноси, които растат, които цъфтят с няколко цветчета, след това прецъфтява, след това пак удължава и така нататък. Тоест този типичен револверен цъфтеж на модерните, да ги наречем, хибриди на фаленопсис. Тук говорим за дълги цветоноси, както се вижда, и реално за сезонно цъфтене. Въпреки че растението не е от типичните стандартни хибриди, които се срещат в търговската мрежа,
въпреки че е по-засукано, така да се каже, и уж е от новия тип хибриди, т.е. тези, които са модерни в момента, всъщност растежа му, маниера му на растеж е като на стандартните фаленопсиси, т.е. с изразена сезонност, с доста цветчета, както се вижда, и с дълги цветоноси. Всъщност това е характерно, доколкото знам, и за веносата. Очевидно и за амбуиненсиса също е характерен такъв тип растеж с по-дълги цветоноси, ето както се вижда. И за марая също е характерно цъфтеж с много обилни цветчета и с дълги цветоноси. Така че и тримата участници в родословието на този хибрид реално имат такъв тип растеж характерен. Какво мога да ви кажа за отглеждането? Виси на югоизточен прозорец, провиснато е от перваза отгоре, като всъщност е малко закътано, тъй като пред прозореца има тераса, така че не е чак толкова пряко на слънце, е по-закътано. Доста е траен цъфтежа, по моя спомен от миналата година, изключително дълго цъфтя. Очаквам, в смисъл, изключително дълго за този тип фаленопсиси, нали, не го сравнявам с стандартните хибриди от масовите хибриди, които могат да цъфтят по близо година. Не, по-кратко беше, но все пак не беше и месеца, беше може би 2-3 месеца, мисля, че беше с цвят растението. Доста малко е турено, защото ми е много неудобно да го туря, тъй като се намира в кошница, непресаждано, виси и просто нямам подходящ съд, където да сложа торен разтвор и така нататък. Поради същата причина малко страдаме и с поливките, пак, тъй като не съм си създала удобство и рутина. Но като цяло растението се държи удивително добре, без значение, че е позасушавано, без значение, че не е особено много турено. Изобщо възхитително растение, не защото е мое, а просто защото наистина е възхитително. Аз не съм виждала наживо или, ако щете, не съм виждала такива цъфтежи, почти, естествено, че има, в условия сходни на моите, така да го кажа, в смисъл, не в оранжерия, в домашни условия, и то не някъде, където климата, нали, плаче, дайте ми орхидеи, защото при мен се развиват прекрасно, а в някакви малко по-враждебни условия, каквито са българските. И приключвам, защото ще има нахлуване от малки човечета с колички, които си играят. Благодаря ви, аз бях Галя и се извинявам отново за разсейването. Всичко добро!